Когато Мартин Камбуров играе срещу Левски, обикновено сме свикнали да казваме, че той играеше на мача, защото е вкарал гол. Днес не е така, но пък помогна изключително много на своя тим, за да се пребори за тази точка. Тази подигалка шампанско е за теб. Заслужено ли това равенство с оглед на показаното от двата отбора? Ами, що ми завърши от така мача, значи е заслужено. Първо, тази бутилка е за мен, в смисъл, че за целия отбор, защото особено накрая последните 20-30 минути, когато бяхме човек по-малко, показахме характер така и успяхме да задържим равенството. Но като цяло, мисля, че първото по време имахме по-чисти положения. На Райнов удар от така от близко разстояние вратаря спаси. След това си имахме едно положение с глава, ако бях оцелил, така се разминах. Мисля, че имахме по-чисти положения първото по време и малко от една гледна точка съжалявам, че не победих. На какво отдаваш тази промяна в поведението на вашия тим през втората част? Защото като че ли изцяло предоставихте инициативата на Левски през второто по време? Да, особено в второто по време, като почнахме така доста фалове, им дахме около пенала и това не накара така да се приберем доста в нашата половина. Ами може би играта от първото по време. Така доста бяхме очудени, че Левски ни не пресираше, имахме доста пространства, доста положения създадохме и излезнахме малко лежерно, което ни изигра лоша шега и вече след червения картон беше доста трудно. Споменавайки червения картон, няма как да не те попитам за тази ситуация. Доста дискусионна изглежда тя. Ти какво успя да видиш от този момент? Ами това така е решил съдията. Аз приемам неговото решение. Мисля, че Ники Йорданов е опитен съдия. Имаше някои ситуации, които не бяха така, на мен не ми се понравиха, но той е опитен съдия. Мисля, че се справи с мача. Така е решил, така е отсъдил. След това, като се прибрахте доста по-дълбоко, дочакахте края на среща. Доволни ли сте от тази точка? Пак казвам, с оглед на първото по време, лично за мен, аз свикнал съм тук няколко пъти да побеждавам и така малко една точка. Но с оглед на това, че бяхме в червен картон, може би е добре. Оставяме така вече 9 точки пред Ботев, който е така, се бориме за четвърто място и така. Надявам се да продължим да трупаме повече точки и да запазим четвърто място, ако може да се изкачим още по-нагоре. През седмицата преподписан нов договор. Разкажи малко повече за това как се чувстваш в Берое въобще, за колко време е договор? Ами да, подписах за още една година. Чувствам се добре, мисля, че и с ръководството и с така говорих и те са доволни от моето така представяне за сега. Аз също съм доволен в така в отношението и така на хората в Стара Загора и беше най-нормалното да предпишем за още една година. Всичко е нормално и така. Благодаря ти, успех за напред. Това бе мнението на играч на мача Мартин Камбуров. Сега обратно към нашето коментарно студио, а след това още отзиви от тук.